Здравейте хора, извинете, че е толкова шумно, просто сме в стола. Да, свейкахме 16. И KillerBG. Абонирайте се и за my friend, и за мене. Няма камера, защото ядем. Да. И от началото видяхме кон. И една свиня. И овца. Ще убиеме първо овцата. Кил, овца, кил! Аз съм KillerBG, бе! Та овца поудя. Ще бия кокошка с месо! Бия кокошка с месо! Бий кокошка с месо! Бий кокошка с месо! Бий кокошка с месо! Хаштаг бий кокошка с месо. Убий пик! Убий пик! С пилешко! Убий пик с пилешко! Кил пиги! Това прасе е недоядено, не ми даде нищо. Ще го килна. Този кон ще умре! Мри, бе! Мри, бе! Бате, този кон е добър. Най-сетне. Станахме първи левел. Извинете, че видяхте това, просто трябваше. Там виждам още две овци! Троши овците и после отивай да трошиш дървета. Овца! Овца смотана! Килнахме овцата. Ама тази е малка! Кил овца! Не! Трябва ми вълната! Ще бия с крава с рак. Люден. Ще бия крава по газара. Аре бе, гадняр смотан шибан мазен. Дай да те бия по газарата, бе. Дай да те бия по газарата смотана. Или по пишкарата. Айде бе. Мри! Мри! Бияте се с кравишко. 2 удара. Давалки! Най-сетне. Така, хора. Имаме 2 вълна. Бяла и черна. Ей, тук може да ни е къща, виж. Да. Хубаво местенце. Да. Да. Добре, може и да не ме крещиш в ухото. Добре, извинявай. Сега ще посъбера дърво за къщата. Аз какво събирам с... Ще събирам дърво с дърво. Така. Така. Биг. Хора, може и да снимаме на Crazy Craft. Хора, хватам бобът. Време да свирам бобът ме. Специално правен боб. Добре, хора, без да исках си загубих мястото за къща. А не, намерих го.
Още луден ми трябва. Също имам една идея. Това да. Искаш ли да стоим цялата година заедно? Може. На един член в занималнията. Зомби! Енчантното! И гаш! Нали? Как мислиш? Да, може да е късмет, ама Може да опасно. те падне някаква броня. Нищо. Шибоана. О, зомби! Сега ще си направя един сорт. И да видим кой ще нападате. Лайна такива. И горе можете да ми посетите моя клип, в който играх на Clash Royale. И сега ще можем да го видим, ако иска. Да. След клипа може да го видим и двамата. Добре хора, някои клипове ще са доста дългички, като си оправя настройките на мързена. И да. И ще мога да снимам колкото си ща. Дори може 2 часа и половина. 2 часа и половина оцеляване! Така имаме... Така, ще взема още едно. Добре, ще стопнем за малко. Здравейте хора! Докато бяхме пауза, направихме къщата и стана нощ и трябваше да направя без врати. Хора, пак се изменявам за толкова шум. За малко Кени ще продължи. Продължи. И хора, аз ще продължа. Пики! Пикето ни избяга и така през дупката. Нищо. Малко стопваме! Здравейте хора, сега ще продължи Кени. Yes. И така, ден стори. По едно. Да. За да не влизат чудовища, ще сложа хахой. Да.
Добре, 13 сант. Трябва ми още едно. Ето, примерно 14. Трябва да се събера още около 20. Сант ми трябва. Сант. Сант. Ето събрах. 20 сант. А защо това дърво? Защо това дърво омага е там? Ето. Да пусна ли камерата? Не. Добре. Значи. Имам ли кабел? Нямам кабел. Газ лош. Имам само лопата. Добре, имаме ли стон? 15, добре. И моля ви, ако го гледате, лайк. Like, please. And for the cheaters, no for the... I'm for the pro. Не съм читър. No cheater. Не те чухме. Holy shit. 2 crafting tables. Yeah. Holy shit for the perchkas. Yeah. For the sands. Now sands, be quiet, please show me stonks. Special for push-ups. Пети push-ups. Добре, отива в мината веднага. Казах да отиваш в мината. Не мога да събирам дърво, за да си направя стъкла. Аз ще си ги направя стъклата. Чай, трябва да ги крафтна. Леле, имаме 48. Мой fucking god. И трябва да намерим кол хора. Не трябва ни И за... след малко трябва да спираме клипа. Да. И ще го качиме. Мисля да спрем клипа. И добре хора, Довиждане! коментирайте, дайте